пускаме бродкаста. Да, чакай, ето, готово. Лайв сме вече в ефир. Здравейте всички, аз съм вашата Леля, както се казва. Следващата лекция се казва 3 часа свобода, познато още като Working Remotely. Аз съм Марио Пешев и ще ви говоря малко повече за ремонт работата. А колко подходящо за тема на ремонт работата от вкъщи, нали така? Вие се мъчите там горе в планината, аз седя вкъщи и ви говоря. Тъй, че това, което искам да ви кажа, са няколко от моите съвети за работата ремонт, като най-важното нещо е, че ремонт работата все още не е подходяща за всеки един бизнес сектор, който съществува, нали, по света. Примерно, представете си, че отивате в супермаркета и се оказа, че касиера е ремонт. И каза ми, сори, ама аз ходя в супермаркета по 2 часа на седмица и горе-долу това е. И няма да е много приятно. Или пък зависи от гледната точка, може да е доста приятно, защото отивате, пазарувате си в супермаркета, излизате си, никой не ви прави проблем. Резултат парти. Тъй, че имайте предвид, че ремонт работата е доста разпространена, но все пак не е напълно подходяща за абсолютно всеки бранш. Добрата новина е, че в IT сферата, както и в доста други интернет специалности, ремонт работата е подходяща. Има вариант да се направи такъв работещ ремонт модел и като цяло нещата да потръгнат по добър начин. Това, за което ще си говорим, е първо защо ремонт. Второ, какви възможни ремонт позиции има. Ще си поговорим за фриленсинга, за организиране на работата като ремонт служители. Също така за започнена работа ремонт за компания под типа започва на пълен работен ден или на половин работен ден за работа към конкретна компания. Различните места, от които може да работим ремонт, както и съм линкнал няколко ресурса, които може да се ви ползва след това. Някои думи за мен. Аз съм фаундър и WordPress архитект в Devrix. Ние сме напълно дистрибютът фирма. Писал съм различни неща, включително Java, PHP и Python през годините. И от 2008 година съм напълно ремоут, като това, което е интересно, че съм правил почти всичко, което може да се прави ремоут. Бил съм и фриленсър, и консултант, и на половин работен ден за фирма, на пълен работен ден. И аз работя с други фриленсъри. В момента не имаме хора от различни страни, имаме хора от не 5-6 страни. Тъй, че имам доста поглед над нещата, що се отнася до работа с ремонт хора и като цяло работа отдалечена. В Twitter съм No Fearing с две подчертавки и съм голям фен на Open Source и на Coffee Singer. Второто ще спомена малко по-натам. Сега, защо изобщо говорим за ремонт и защо хората искат да работят ремонт. Моята лична причина беше това. Преди доста години се налагаше да пътувам от Надежда до Студентски град и обратно в пиковите часове, което не беше едно от най-приятните неща на планетата. А още по-неприятно беше, тъй като работех сам по проект, шефовете ми бяха в Белгия, клиентите ми бяха в Чили. И се оказа, че трябва да работя по 8-9 часа на ден и да пътувам по още 3 часа на ден, без някаква особена причина. Опитах се да поговоря с шефовете и да му обясня, нали, колко точно безсмислено е това да работим от 3 различни страни, като аз съм единствен в България и те казаха, че ще разваля къмпани морала. С още някакво подобни теми реших да мина на фриленс и от тогава, както казах, съм постоянно ремонт. Това, което като цяло ме накара да започна да чета малко повече за нещата и да се поинтересувам защо аджеба ремонт е добър вариант, са няколко конкретни стъдита. Едно от тях е на Cisco, което през 2009 година спестяват 277 милиона от това, че дават на служителите си да работят ремонт. И като почетох малко по темата, видях, че в световен мащаб има топ 10 проблема, които са супер сериозни. Например, привършване на енергийните ресурси, проблеми с water supplies, нали, с провайдването на вода на различни места, здравословни проблеми, drug addiction, недостатъчни хранителни ресурси и още някакви подобни проблема. И след малко повече мислене и анализиране на пазара, се оказа, че не малка част от тези проблеми могат да се разрешат, ако сме ремонт. Защо? Използваме много по-малко енергийни ресурси, ако не се налага да съберем 5000 човека в един огромен офис, а ги оставим да работят от вкъщи. В такъв случай няма да ни трябват няколко огромни сгради, допълнително електричество, допълнително осветление и всичко останало. Същото се отнася и за водата, същото се отнася и за хранителните запаси като цяло. Другото нещо са здравословните проблеми, както знаете, ако човек се наспи, може да се подпочине
като хората, не се налага да пътува, не се нервира с офисни проблеми и прочее. Просто нещата тръгват много по-добре. Има възможност за повече физическа активност по този начин, няма такова ограничение на времето. И в общи линии изводът беше, че около 7 от 10 топ проблема в световен мащаб могат да се разрешат, ако работниците, ако шефовете позволят на служителите си да работят отдалечено. Което е така доста интересен казус, който може да разгледаме сега. Някои от по-съществените предимства на това да работим ремоут са това, че може да се наспим малко повече и по този начин да редуцираме риска от сърдечен удар и някакви други доста сериозни болести или проблеми, които могат да ни се кръптят живота значително. Ако си мислите, че се шегувам, едно от изследванията, което четох е, че около 85% от инфарктите се случват между 5 и 8 часа сутринта. Това е факт, може да сетите какво се случва между 5 и 8. Ами да, хората стават за работа и казват, закъсняха. Което какво означава, няма да се налага да намаляваме популацията с 75%, чисто и просто може да започнем да работим ремонт и да станем много, много повече хора. И да намалим демографския срив в България. Другото нещо е времето за упражнение. Ако трябва да сте от 9 часа на работа, обаче трябва да пътувате 13 часа и трябва да станете в 6 сутринта, определено би било по-добре, ако може да станете в 8, да си направите едни упражнения и просто 9 да седнете за работа. Отново пример, преди някакво време имах тим лидер от Австралия, така че имахме някакви разговори в 6 сутринта. Не беше приятно, оставих в 5.45, сядах пред лаптопа от 6 до 6.30 имахме разговори и пак лягах да спя. Беше доста по-удобно, колкото пътувам пак час и половина до офиса и да се прибирам след това. Няма нужда от пътуване през пиковите часове. Защо? Стандартно хората са на работа от към 9 до 6, което означава, че между 7 и 8 и половина трафика е пичен, както и вечер между 5 и половина и 7, 7 и половина да речем, отново трафик е отвратителен. Просто защото абсолютно всички пътуват, като голяма част от тях няма нужда да пътува. Може да спестите много пари от гориво, от хранене навън, от взимане на допълнителни енергии и напитки, за да сте нали, живи и поне да изглеждате живи на офис, в офиса. И също така може да отделите доста повече време с семейството си, да спестите офис драмата, която се случва постоянно и да имате много по-положително отношение към живота. Има различни изследвания по темата, някои от тях съм ги цитирал в статията, включително и това, което е тук. Статията, по-точно презентацията е онлайн, така че след това директно ще ви пусна линка, така че да може да я прегледате. Сега, какви възможни опции има за ремоут работа? Имаме варианти за фриленс или за консултинг. Двете са в относително една категория, така поне съм ги класифицирал. И също така и служител към конкретна компания, която може да е part-time или full-time. Нека да прегледаме малко повече за работата на фрийленсерите. Много е яко да си фрийленсер, очевидно. Може така да си седим в някаква градинка с лаптопа, да имаме розов екран, както са решили, ако сложат на снимката. И по този начин да симулираме дейност от поляната вместо от офиса. Доста хора предпочитат фриленса, доста хора искат да се опитат, но това, с което искам да започна най-важното нещо, е финансовата стабилност. Ако в момента работите нещо друго или в принцип сравнявате фриленса с работа на пълен работен ден, която може да започнете, имате предвид, че финансовата стабилност е най-тегавото нещо, с което трябва да мислите. По принцип, един от съветите, който така повечето източници цитират и който с опит мога да кажа, че е хубаво да имате финансов буфер за следващите 6 до 9 месеца. Ако в момента нямате нужда от много финанси, да речем на общежитието сте, не харчите много пари, може да се позволите да учите и прочее, тогава може да опитате, защото нищо не губите, а ще спечелите доста бизнес опит. Обаче, ако трябва да плащате скъпи найми или да се грижите за някой друг и като цяло нали, хора разчитат на вас, имайте предвид, че трябва да спестите доста пари, ако искате да започнете фриленса. Като най-важното нещо за тази финансова стабилност е, че за да може да постигнете вашата топ едно цел в живота, трябва да бъде приход, който да имате абсолютно всеки месец, за което има различни варианти, които може да прегледаме. Какви успешни фриленс модели съществуват като цяло? Първият е консултации на високи рейтинг. Какво означава това? Означава, че специализирате в едно конкретно специфично нещо и започвате да консултирате по-големи бизнеси или като цяло всякакви клиенти на краткотрайни консултации, които са на добра ставка. Например,
използвам абсолютно рандом число в случая, но искате да изкарате 1000 лева на месец и за целта може да кажете, аз правя консултации за 50 лева на час, за еди какво са, нали, да речем, оптимизация на да знам, Java, performance, нещо си, или на .NET for me, refactoring, или user interface на .NET, на ASP.NET, или нещо от сорта. Имате този experience, започвате да се продавате с него и да правите опит. И по този начин, ако правите тоя консултинг по 50 лева на час и искате 1000 лева, това означава, че трябва да работите 20 часа месечно, за да си изкарате заплатата. Което какво означава? Ами означава, че това е доста успешен модел. Всяка седмица може да отделяте 5 часа и това е цялата работа. Там нататък си штракате с пръсти, учите, търсите си допълнително някаква друга работа и прочее. Другото важно нещо е, както ви казах, recurring revenue. Това може да са разни месечни планове за някаква работа, support, maintenance или други, които ви гарантират всеки месец конкретни пари. Тези пари може да не са цялата ви заплата, но може да са, да речем, една трета от заплатата, която да покрива най-важните ви разходи. Трети модел е, може да работите с единични клиенти, без да има recurring income, но да имате backlog of клиенти. От клиента. Какво означава това? Означава, че всички клиенти, които идвате, казват, заед съм следващия месец и половина, проектът ти е 2 седмици, ще го взема след това. Идва следващия клиент, заед съм следващите 2 месеца, до седмичен клиент ще го взема след това. Проект. По този начин може да си планирате времето за месеци напред. Например, една от агенциите, с които работим, те комбинират recurring revenue и отделни клиенти и в момента са букнати на 100% с работа до края на октомври, което е причината всички останали клиенти да ги пращат към нас. Просто защото дори в момента да спрат да правят какъвто и да било sales, имат работа до края на октомври за цял екип хора, което е доста ярко. Другото важно нещо е, че sales не е нещо, което правите само като нямате работа, а е работа 24/7. Имайте го предвид, доста е важно. Винаги трябва да се грижите за всички тези неща. Независимо дали е да впечатлявате клиенти, за да правите консултинг, да омайвате клиентите, да подписвате продължителни договори за maintenance, support или някаква допълнителна работа, или просто да пълните опашката с клиенти. Тъй, че това е, това ще взема голяма част от вашето време, просто да правите sales и сами да си правите маркетинг за себе си. И последното важно нещо в модела е, че много често работата е сезон. Какво означава това? Ами, ако работите с малки клиенти, в началото на лятото те почват да пестят за море или за някакви други почивки и спират да имат пари, които да инвестират във вас, тъй като все пак искат да отидат на почивка. Ако работите с големи клиенти, обикновено правите срещи с по 10 човека, от които 5 са в командировка и 3 са в отпуска някъде. Също горе-долу се отнася и по зимните празници, когато отново има проблем с работното време, както и с парите, които имат фирмите. Тъй или иначе трябва да знаете тази сезонност и да може да си пълните времето или да изкарате достатъчно пари преди и след това, за да няма проблеми с нарушеният работен модел. Сега, маркетинга и нетворкинга са нещата, които наистина трябва да започнете да правите, които са също така част от вашият Salesforce. Първо може да започнете с приятели и със семейството. Ако нямате някакво портфолио, родителите ви примерно се занимават, имат малко магазинче или се занимават с нещо друго или имат някакво хоби, не пречи да започнете да им правите някакви малки сайтчета, малки проектчета, програмки, които да могат да се управляват техния процес или каквото ви е интересно, от каквото разбирате. Портфолиото е доста важно, а в момента, в който имате някакви такива проекта, ще е много по-лесно да кандидатствате и за други обяви, естествено. Може да се опитате да се свържете с ваши колеги или с други студенти, с които учите в университета. Защо? Ами защото те може да имат някой, който има нужда от някаква услуга и вашите колеги или са твърде заети, или не могат да направят това нещо сами, имат нужда от помощ. Например, може просто да си разделите работата на две и по този начин да свършите повече работа. Онлайн присъствието е изключително важно. Това означава блогове и социални мрежи. Ако си мислите, че те са само за загуба на време, да, някои използват за загуба на време, но също така много хора правят много сериозен бизнес от Twitter, от LinkedIn, включително от Pinterest или от Instagram. Ако сте гледали шоута като Shark Tank, което е бизнес инкубатор в Штатите, да, но по телевизията има около 6 сезона, има много успешни бизнеси, които продават продукти по Instagram. Просто пускат мега яки снимки, правят 100 000 фолуари и започват да продават продукти по този начин. Блоговете са нещо, което пишете важно съдържание, то се индексира, колкото повече пишете, толкова по-лесно се намира в Google, хората го шерват, стигат до друго ваше съдържание и по този начин вие се установявате като специалисти в бранша. Вашата мрежа от контакти трябва да нараства постоянно.
подобно на селса, това не е нещо, което правите само като няма работа. Във всеки един момент трябва да търсите начин да направите нови контакти, защото никога не знаете откъде ще дойде работа. Понякога може някой, който ви изглежда съвсем ненадежден или с който буквално пиете в някаква кръчма вечер, да се окаже, че е собственик на огромна компания или, примерно, е хед менеджер в огромна компания и те могат да имат проект на следващия ден за вас. Никога не се знае какво може да се случи. И по тази тема събитията са другото много важно нещо. В момента сте на конференция, имате много колеги, някои от тях може да не се познавате лично. Има много специалисти от бранша, които са около вас, гарантирам ви, защото знам за някои от хората, които са там. Просто отидете и се опитате да завържете някакъв контакт за тях. Може да им трябва помощ, може да им трябва нещо за доброволци, може да им трябва нещо друго. Но в момента, в който направите този контакт, вие трупате портфолио и полезни контакти, които ще ви помогнат за работата след това. Така, следващото нещо е начин да установите някаква репутация, за да може да се намирате по-лесно клиенти. Сертификати, портфолио и други начини, с които да докажете вашите усилия, е това е начинът да достигнете до някакви клиенти. Защото, особено в IT бранша, всеки предлага услуги. Много е лесно да рисуваш сайтчета или просто теглиш разни темплейчета и да сетваш включително HTML сайтчета или да инсталираш WordPress или да правиш drag and drop с Visual Studio на някакви интерфейси, които нищо не правят удобно, не изглеждат симпатично. Но все пак е много важно да имате някакво истинско портфолио, просто за да може, когато кандидатствате за работа или има клиенти, които споменат работа, да изглеждате професионално. Сертификатите също има различни източници, които може да се взимат сертификати в зависимост от посоката, в която сте тръгнали. Има онлайн сертификация и има доста други неща, които могат да ви помогнат. Сега не казвам непременно диплома, защото дипломата обикновено няма никакъв смисъл, както знаете, но така или иначе има други програми, с които може да се сертифицирате. И отново портфолиото е другата важна стъпка за създаване на кредибилити. Следващото нещо е работата в екип. Знаете колко е важно и затова имате екипни упражнения в университета. Има различни неща, които може да направите. Като технически хора, може да партнирате с маркетинг, селс или бизнес хора. Защо? Ами вие сте твърде заети да се грижите за техническата част, да правите самият продукт, обаче някой трябва да го продава това нещо. Някой трябва да ходи на срещи, трябва да ходи на конференции, трябва да обяснява на клиента колко сте велики и така нататък. Тези хора могат да говорят с клиенти и могат да им обясняват 3 часа колко са велики и прочее, но не могат да свършат реално работата. Вие можете, но сте твърде заети или примерно нямате желание да се срещате с клиенти и да обяснявате някакви тривиални неща. Така че може да се копирате с такива хора и да направите един доста успешен екип, с който вие вършите работата, те продават и по този начин си разпределяте по някакъв начин приходи. Може да намерите други експерти, които са в подобни ниши от вашата. Например, ако вие сте програмисти, те може да са дизайнери, може отново да са маркетинг хора, може да са, да речем, рекламисти или нещо друго. И по този начин да започнете да предлагате малко по-широк скил от умения. Например, вместо да програмирате само Java или PHP или .NET приложения, вие може да кажете, ние програмираме приложения, но имаме и дизайн човек, с който се занимава с дизайна, имаме и user experience човек, който подобрява потребителското изживяване и маркетинг човек, който също така да промотира целия продукт. По този начин, особено по-сериозните клиенти ще са по-доволни, тъй като те не обичат да си губят времето с 10 различни контакта и искат да пратят услугата на едно място и по този начин да си свършат цялата работа. Може да се групирате с други хора, за да може да работите по по-големи проекти, защото много често някои фирми се обаждат и казват, искаме този огромен проект, но го искаме за 5 месеца и понеже проектът е да речем 1500 часа, това прави по 300 часа на месец, тъй че ни трябва да речем 3 човека, които работят на него. Ако сте сам човек, няма как да поемете проект, но ако сте 3 или 4 човека, има как да се групирате и да го направите. И отново за пореден път казвам, разширявайте вашата мрежа, записвайте си хората, никога не знаете кой какъв е и по какъв начин може да ви помогне. Може да има нужда от помощ, за да работите заедно, може вие да имате нужда от помощ от него, или пък да намерите клиент, с който да работите заедно рано или късно. Друг успешен модел в момента, в който започнете, е да направите партньорска програма. Защо? Защото, както казахме, голям брой от хората предлагат някаква форма на IT услуги в днешни дни, така че доста агенции наистина предлагат различни услуги. Програмиране, дизайн, веб програмиране, системна администрация, какво ли още не. Обаче, ако имате партньорска програма, нещата могат да изглеждат по различен начин. Защо?
Ако аз не съм програмист и знам, че имам достъп до 10 агенции, които правят услуги, но знам, че една от 10 агенции, например, ми дава 20% от клиентите, които аз набирам, тогава аз бих гледал по различен начин. Защо? Защото ако намеря проект за 5000 лева и го аутсорсна на тази фирма, ще знам, че ще взема 1000 лева така от нищо, нали, което е доста бонус. Същевременно пък вие ще имате един клиент, който ви е дошъл без вие да правите какъвто и да било сейлс, и по този начин много повече хора могат да предоставят услуги за вас. Това е много популярен модел и много голяма част, особено от продуктите от сервисите тип стартъп, които се развити в момента, използват, просто за да могат да гръмнат техния юзер бейс. Например, Uber като влезе в България, те предоставяха на всеки 15% бонус. 15 лева безплатен трип. Някои хостинг провайдери предоставят безплатен месец, ако препоръчате някой, или директно пари, или нещо друго. Така че това успешен модел работи за много големи компании и не го пренебрегнете. И това, на което искам да ви обърна внимание, ако си мислите, че 20% са много, е, че ако вие може да намерите проект за 1000 долара и да вземете 100% от него, ще вземете по-малко пари, ако някой ви намери проект за 10 000 долара и вие вземете 80% от него. Те, че мислете математиката, този модел работи, така че не го пренебрегвайте в никакъв случай. Сега, нещо много важно, което и някои от хората ме питаха преди презентацията, беше за работата с таксите. Това е много тежка ситуация, съвсем нали, откровено, защото има различни опции за работа. Има варианти за работа фриленс, има вариант да си направите собствена компания. Така или иначе, първият вариант е да регистрирате самоосигуряващо се лице, с който има там различни главоболия, с които трябва да се занимавате и да подавате декларации. Моят съвет, по принцип, ако сте решили наистина да се занимавате с фриленс или имате някакъв друг приход като от фирма, или просто сте решили на 100% да правите фриленс, е да направите компания. Тъй като там имате нужда от адвокат, има малко главоболия с това, но от няколко години насам, 5-6-7 години насам, вече може да се направи компания за 2 лева, както се казва. Мисля, че сумарно е под 100 лева разходите за правене на фирма, но с тази фирма вече може да издавате фактури, изглежда много по-сериозно и голяма част от клиентите очаква да работите по този начин. В противен случай може да не ви вземат на сериозно, въпреки че наистина зависи от клиента и от самите условия. В този случай ще имате нужда от счетоводител, има евтини опции, особено като сте малка фирма, издавате по 1-2-3 фактури на месец. Има вариант, ако сте фриленсери, да работите и на граждански договор, което доста счетоводители не обичат, но така или иначе е вариант, който работи и който все пак някои клиенти са окей с него. Така че има различни начини за работата и за оформянето на такси, но малко по-късно ще пусна един линк за въпроси, ако имате конкретни такива, и съм готов да ви отговоря с малко повече подробности по темата. Без да съм счетоводител, просто от опита ми като човек с фирма. Сега, други важни неща е, че нали, самия фриленс е нещо доста обширно, и ако си мислите, че разбирате от това, което правите, програмиране, например, може да е така, но имате предвид, че фриленс означава да правите още 10 различни неща. Защото означава, че вие станете project manager, ще станете sales, ще станете маркетинг човек, ще станете нали, частично счетоводител, ще станете още 10 други професии. Така че има много различни ресурси, които може да използвате, за да се получите. Тук съм линкнал фриленс тулкита на Modern Tribe. Ще ви шерна лекцията, както казах. Modern Tribe са агенции от фриленсери в щатите, които работят с много големи клиенти, Google, като BBC и доста сериозни клиенти. Те са трима собственици, имат около 30-40 фриленсъра, които работят с тях фултайм, на 20-30-40 часа седмично. Така че те имат страшно много опит по темата, дистрибутирана агенция са и са дали доста съвети по различни теми, свързани с фриленс. Много е лесно да попаднете на проблема да работите 24-7, така че опитайте се да намерите вашите продуктивни часове, времето, в което вие сте се чувствате продуктивни, времето, в което сте много по-креативни и вършите работата за по-малко време с високо качество. Това е много важно. Някои хора, например, са много продуктивни рано сутрин, някои са късно вечер или след полунощ, някои са, да речем, в 5 след обед. Важно е да намерите тези часове, защото за по-малко време може да свършите повече работа и то да бъде качествено. Така, малко повече за нишовите експерти. Тук съм шернал един комик от Explosive.net. Предполагам, че знаете така популярния лав, че американците са толкова забили в тяхната си ниша, че не могат да сменят нито една кружка. И тук в комикса нашите казват: "Ей, човече, можеш ли да помогнеш тук да сменят тази кружка?" И нашия поглежда и казва: "Сигурен ли си, че сме достатъчно да сменим тази кружка?"
Може да ви се струва странно, но доста често, особено в щатите, това е доста популярен такъв казус. Хората са толкова специалисти в това, което те правят, че не се занимават с нищо друго по тях. Развалим се, да речем, някаква тръба им се е спукала в банята, викаме специалист. Кружката им се е развалила, викаме специалист. Вратата нещо се, те да знам, нещо се затваря като хората, викаме специалист. Просто защото хората така работят. Те смятат, че тяхното време е достатъчно ценно и затова предпочитат да работят с други специалисти, които ще свършат нещата бързо и ефективно, дори дали тази работа да струва пари. В случая това качество е доста ценено на Запад, в някакви граници, така че може да станете експерт в конкретна ниша. Например, ако си мислите, че сте C-Sharp експерт, това вече не е толкова фокусирано и може да станете, например, Link експерт или ASP MVC експерт в конкретен компонент или Razer Views експерт или нещо от сорта. Тоест нещо много нишово и много специфично, така че ако един клиент иска работа от много високо качество, която да бъде свършена адекватно, те са готови да плащат много пари на някой, който специализира конкретно само в това нещо. Тъй като в противен случай вие няма как да сте, да разбирате на 100% абсолютно всяко едно направление на език като C-Sharp. По този начин може да станете лидер във вашата индустрия, например, ако решите, пак казвам, пишете за Link, може да започнете да ковете точно в това направление и да почнете да пишете. Това нещо, тази статия днес, статия утре, статия други ден, за различни направления на Link, различни use case-ове, различни варианти, с които да се използва, performance, security, работа в този проект, работа в този проект. По този начин, когато търсят специалист за Link, те ще могат да ви намерят, точно защото вие сте експерта в тази индустрия. Вие очевидно разбирате, пишете много за това, интересувате се и работите по такива клиенти. Може да правите high-end consulting, както ви казах, дадох ви примера с 20 часа месечно, които може да работите. Има доста хора, особено в щатите, доста от колегите ми взимат пари от порядъка на 250, 300, 350 долара на час за консултинг. Дори да взимате 100 или 150 долара на час, пак може да си представите, че в рамките на един работен ден може да си изкарате едва ли не заплатата за целия месец, което определено си заслужава да се фокусирате и 20 дни да продавате консултинг, за да може да работите само един ден. И точно тази идея за нишата е, че трябва да билдвате портфолио в една конкретна насока и вече бавно да разширявате. Тоест станете специалист в едно нещо, а не се опитвайте да станете в 8 неща, така че накрая да сте, да не разбирате прекрасно нито една от конкретните насоки. За работата с фриленс е важно да имаме правилните инструменти. Тук съм листнал някои от тях в скриншот, но важните неща са следните. Трябва да имате Project Management система, в която да управлявате всички проекти, както и CRM, Customer Relationship Management платформа, в която да управлявате всичките клиенти. Двете са много важни. Много важно е да имате трак върху всеки проект, разбити задачите, списъци и срокове, както и списък с вашите всички клиенти, кога сте започнали, да имате контакт към тях, компаниите, хората, с които са свързали. На 31 март, т.е. 10 дни във вторник, ще има семинар за CRM в Софтуерен университет, който горещо бих ви препоръчал, ако и фриленс ви е интересен, тъй че е много важно да знаете как да управлявате тези ресурси и с времето да построите огромна мрежа от такива контакти, с които да имате регулярна работа и да не се притеснявате за подажби. В момента, в който имате един клиент, втори, трети, пети, осми, всички са в CRM-а, след това поддържате връзка с тях, гробата си мрежата и работите с един и същи клиенти. Много е важно. Естествено, за вършен контрол няма да ви обяснявам колко важно да ползвате GitHub и Bitbucket, но е много важно да ги ползвате. И за конкретни срещи на място или за конференции е важно да имате визитни картички и също така някакъв тефтер, в който да си водите бележки, да записвате контакти или ако се запознаете с някакви хора, освен визитната картичка да запишете срещахме се тук, и разбира от това, това му е интересно, това му е интересно, за да може после вече да говорите малко повече в детайли. Не като непознат, като някой, за който вече имате детайли. Сега, Motiv имат един фриленс hourly rate калкулатор, така че ако не сте сигурни колко пари искате да изкарвате, може да се опитате да пробвате калкулатор. Значи на първо място, вижте колко изкарват хората във вашата ниша или колко бихте изкарвали фултайм, и започнете от там. Например, ако в дадена фирма ще дадат 1000, 1500, 2000 лева заплата, може да се опитате да направите същия приход от фриленса, но използвайте този фриленс калкулатор на motivapp.com и там вече може в детайли да видите какви разходи имате. Защото много често бъркате, че хората бъркат, че в седмиците има 40 работни часа, те са ефективна работа, смятаме 52 седмици годишно и прочее. Не е вярно това нещо.
ще имате много време загубено в селс и в маркетинг, ще имате много време загубено в работа, която примерно няма да се плаща, ще имате някакви отпуски, които ще искате да не са част от това. Така че накрая може да се окаже, че вместо 52 седмици работите 42 и вместо 40 часа седмично, платените часове са, например, 25. И вече на базата на тази математика, както и всички останали разходи за осигуровки, за техника, за компютри или за някакви семинари, конференции, тренинги, всичко това вече ще ви определи един адекватен рейт на час, така че на не работите на по-нисък рейт и накрая да се чуете защо подявате да са ви стигнали парите. Мрежи за работа. Сега, има доста популярни мрежи за фриленс работа, като Odense, Keylance, Freelancer.com, Comi People Per Hour. Много хора смятат, че в тези мрежи няма смисъл и аз ще ви обясня защо това не е така. Да, има много хора, които предоставят ефтини услуги там, но някои от важни неща са, че тези фриленс мрежи ще ви научат много работа. Първо ще може да направите портфолио. Да, там има малки проектчета, доста. Може да правите някакви малки проблеми, но ще имате портфолио, ще имате рейтинг, ще имате списък с клиенти и ще имате някакви пари. И вече, колкото повече гробвате това нещо, толкова повече вече ставате специалист и хората спират да ви сравняват с, например, индийци, които взимат 5 долара на час. По този начин вече започвате да минавате в друга лига, но вече започвате да учите и за бизнес, и за фриленс, и за много други важни неща, които са свързани с реалното управление на бизнеса, а не само свършването на някаква задача. И другото нещо, тъй като много хора не са убедени, че Одески правилното нещо, имах последните ми два проекта от Одеси са на 90 долара на час, тъй че има клиенти, които плащат, нали, добри пари. И второ, един от проектите, с който се свързаха за мен за малък консултинг от Одеси преди година и половина, беше за няколко часа работа и в крайна сметка клиентът до момента е платил близо 100 000 долара. Това е клиент от Одеси. Това, което се опитвам да ви кажа е, че да, може в началото да ви изглежда, че всички проекти са много малки и дребни, но първо не ги пренебрегвайте, тъй като те правят портфолио. Второ, някои клиенти са такива, които наистина си заслужават да работят с тях. Просто защото те не знаят къде да търсят кадри и ги търсят там, където има най-много хора. Сега, за служители отдалечено. Ако искате да работите на пълен работен ден или по часово отдалечено, намерете си компании, които ви харесват и които предлагат отдалечена работа. Конкретно при нас в WordPress индустрията има доста компании, просто това е нишата, в която аз лично работя. Има много компании, които предлагат отдалечена работа, но така или иначе цялостно има вече не малко стартъпи и фирми, които предлагат работа отдалечено. Особено по-стартъп развитата култура, така да се каже. Rails, компании, които пишат предимно Rails, те имат по-такъв менталитет към ремонт работа. PHP фирми, както казах, iOS фирми, просто хора, които целят им менталитет и стандарти, комьюнити е малко по-развито в този начин. Но така или иначе, намерете фирми, които си харесвате, подгответе си CV, портфолио, потърсете компанията, използвайте социални мрежи, за да си билднете някаква мрежа и по този начин вече може да кандидатствате там. Моят личен опит, ако искате да работите като ремонт служители, е все пак първо да поработите малко в реална фирма в офис. Много често хората, които първата им работа е ремонт или са работили само 2-3 месеца в офис и са минали ремонт, не знаят всички важни неща, които трябва да се знаят. Нямат правилната организация, нямат правилния режим на работа, те ли колко си дойде, колко си часа, не са свикнали с комуникацията, не са свикнали с тимворка или често нямат и опит в самата платформа и имат нужда просто да са на място в начало. Не е задължително, но страшно много ще ви помогне, ако първо имате някакъв опит в офис. Въпреки това, трябва да имате някакви очаквания и някакви цели предварително. Какво искате да постигнете, фирмата какво искате да постигне, какви са работните часове, защото кандидатите в щатите може да се окаже, че работното време е от 8 вечерта до 5 сутринта. От опит знам, случва ми се, така че имате го това нещо предвид. Ако не сте готови да работите нощем, това може да не е проектът за вас. Тъй че тези неща ги съобразявайте. И също така, много комуникацията е, нали, топ нещо за работата, ремонт, независимо дали сте фриленсър или не. И трябва да се борите с тази комуникация, както и да покривате дедлайните, да си вършите работата на време. Малко за креативността, ако работите ремонт. Трябва да намерите вашата зона, както съм я дефинирал. Това е така наречената матрица за програмисти или времето, в което вие сте три пъти по-креативно, колкото сте обикновено. Както казах, има такива часове. Например, за мен лично, между 11 вечерта и 3 сутринта мога да свърша работа, която сравнява на работата за 2 дни. И в момента, в който се легна в 3:30, просто следващия ден може да не работя, защото също тройно повече работа за това време. Някои хора са много креативни сутрин, някои преди обяд, някои в 5 следобед, някои нощем. Вижте кога са най-креативни, ако имате възможност.
може наистина да вършите много повече работа, много по-ефективно. Планирайте си работата за седмица. Не просто ден за ден или не просто сега ще видя какво да свърша, защото това се дава някаква организация, може да планирате колко работни часа има, колко време трябва да правите sales, има ли някакви конференции или неща, които ще ви забавят, тъй че този план ще ви помогне. Държите връзка с екипа, с който работите ремонт, менеджвайте си енергията, ако примерно не сте доспали, най-вероятно няма да сте ефективни. Ако работите ремонт и имате обедна почивка един час, може да останете вкъщи да дремнете половин час и след това сте много по-ефективни през останалото време, вместо просто да седите и да гледате тъпо в една точка. Опитвайте се да работите качествено, тъй като това е адски важно. Използвайте най-добрите инструменти, които имате, апликейшени, някакви тулове, хубав лаптоп, който да не ви забива и да не ви губи два пъти повече време. Тази инвестиция се струва. И също така социалната комуникация също има огромно значение. Ако решите да работите от вкъщи, имайте предвид, че ако не излизате 3 седмици, може да забравите, че има и други хора на ваша област. Така, малко за комуникацията. Някои изследвания твърдят, че 70% от комуникацията е невербална, което означава, че реално това, което се казва, независимо дали е писане на текст или просто говорене, е около 30% от цялостната комуникация. Има други неща, които са език на тялото, има други неща, които са какво човека по принцип си мисли и прочее. Тъй, че много е важно да имате ясна комуникация и да се опитате да бъдете, така да се каже, психолог, тъй, че да прецените каква е ситуацията. Има ли някой изнервен, има ли някой уморен, какво може да се направи по въпроса, може ли да натиснете някой да ви помогне с нещо, трябва ли да ядосвате или да не ядосвате някой и прочее. Тъй, че комуникирайте регулярно и ефективно. Репортинг, свършихме това, работя по това, утре ще правя това, закъсах с това нещо, ще му отнема още един ден. Просто хората, с които работите, трябва да знаят къде сте и какво се случва. Ако работите ремонт, е много важно да сте онлайн, да комитвате често и да пишете. Просто в противен случай може да не знаят, че изобщо сте на линия. Научете си инструментите, както казах, включително Project Management системата и в зависимост от дедлайните си планирате работата правилно. Как да си намерите ремонт работа? LinkedIn и Twitter са доста полезни начини. Двата съм ги използвал за проекти и за, включително и за работа ремонт. Вашата мрежа и вашата комьюнити, както казахме, джоббордове, има такива, които са за ремонт работа. Може да планете директно за компании, които са с дистрибутив модел, като например GitHub, Basecamp, Automatic, различни компании, които са доказано дистрибютед. Или ако работите за работодател, може да опитате да минете на отдалечен модел. Било то 1-2 дни седмично първо или цялостно да минете просто отдалечено, ако няма нужда да сте на място в офис. Тук съм листнал някакво линка, след това може да ги прегледате с сайтове, които предлагат ремонт работа. И както казах, ако си харесате конкретна фирма, може директно да планете към тях, малко по-лесно. Как да сте продуктивни отдалечено? Трябва да се грижите за тайм менеджмента, трябва да знаете по какъв начин да сте фокусирани, така че да нямате дистракшени, да сте самомотивирани и да нямате нужда някой да ви ръчка с пръчка в офиса, да си сетвате дедлайните по правилен начин и също така да намерите креативна среда за работа. Та има различни варианти за креативна среда. Едното е home office. Ако имате възможност, примерно живеете сами или имате отделна стая за вас, може да си сетвате home office, в който да работите. Доста хора го правят, ако им удобно, това върши стъклот на работа. Вариант 2 е кофисите. Кофишоповете са много популярно място в щатите и в някои по-големи градове като Лондон. Почти във всеки кофишоп има някой човек, който работи там. Това ви позволява креативна работа, смяна на скучната среда, малко да се разсеете, да видите нещо друго, да видите планината, примерно, и така да се надъхате да вършите повече работа. Както и може да срещате с някакви партньори, с които работите или клиенти, защото вкъщи често може да не е удобно да доведете клиент, очевидно. Аз съм писал малко повече за темата, имам един кратък гайд, който е 10-12 страници или нещо от сорта за кофисите. Има как да намерите, каква техника ви трябва и прочее. Има линкчето в статията, просто после може да го погледнете. Има си и кофис етикет, има важни неща, които да правите и да не правите в един кофишоп, за да не тормозите другите хора, баристите да не ви сипат някакви съмнителни неща в кафето и прочее. Така че за да спазвате добри отношения с всички, може да спазвате този кофис към дънт. Има коворкинг спейсове в София, има няколко, Initla, Betahouse, Soho, има и някои други, които предлагат коворкинг среда. Тъй, че може да седете в такива коворкинг спейсове и също така да направите контакт с други хора, които работят отдалечено и евентуално дори да се споделяте работни проекти. Много ярко. В Entrepreneur написах една статия преди около седмица, в която споменах с 2-3 изречения за кофишоповете.
като ли са събрали някакви други интервюта за хора, които са продуктивни от други места, като библиотеката или включително от колата. Тъй, че просто имайте предвид, че това не са единствените опции. Има и други варианти за ремонт работа. Така, тъй като мисля, че вече времето приключи, работата за въпроса е малко по-сложна, това, което искам да кажа като финал е след. Първо, сетнал съм, не знам колко от вас са били родени достатъчно рано, за да използват Mirk и останалите RC клиенти, но в FreeNote има канал софтуни, в който можете да се включите за въпроси. На devwp.eu/freelance съм сетнал чат стаечка, в която може да влезете, вижте какво се случва. Просто си пишете юзернейм и може да влезете да задавате въпроси. Аз съм тук следващия половин час и малко по-късно днес, така че ако имате някакви въпроси за фриленса, пишете в RC чата в софтуни, като имам и други контакти, които ще са ви полезни за работа. Две от любимите ми книги за работа ремонт са ремонт на 37 Signals, които са сега Basecamp, създателите на Project Management системата, както и The Ear Without Pants на Скот Бъркън, който пише за Automatic, те са около 300 човека, които работят изцяло ремонт и за техният модел на поведение. Просто двете книги много ще ви помогнат да разберете как мислят хората ремонт, как комуникират, как нямат нужда от менеджер, който да прави срещи, а могат да комуникират изцяло отдалечено. Тук съм листнал също някои мои стари ресурси, както и някои други инструменти, които са за кофисите, които също може да погледнете след това и да прочетете малко повече за фриленс. Ами това от мен, пак за тези, които искат въпроси, devwp.eu freelance или софтуер хештага. За останалите, благодаря ви за вниманието и приятен обяд и остатък на конференцията.